Здравейте хора, се казваме Сонги и днес ще покажа как да изтеглите безплатно някои приложения. Задържате, натиска се елементи, избирате се примерно рамка за снимка, оставяте ето тук. Изображение. Избирате си вие която снимка искате. И тук аз натискам снимки да ми се менят. Където снимки ще се менят постоянно. Натискате готово. Ето. И сега вижте. След няколко минути видяхте. Снимката се сменя така постоянно. Но ако искате да не ви се сменя, аз тук направя да не ми се сменя. Но също и там можете да си изтеглите. Не изтеглите, и други неща. Аз за това съм изключил интернета да я покажа фенерчето и ето това. Слагате примерно тук. И избирате крипче, къде там да го оставим. Избираме крипче Roblox. И тук, вече тук е сложено крипчета. Можете да си гледате така. Разбирате ли? Да ви покажа и ако искате да сложите записките, примерно ви казвам, ето в това ново приложение, в една нова папка имате ето тук повече място. И сега ще пак задържате екрана. Виж елементи, виз елементи пише, не знам, не видях. И съобщенията. Хоп, съобщения. Ето тук. Разбирате ли ме? Тук може. Примерно искате... Тук ви показва... Ето това слайд е много хубаво приложение. Вижте се. Показва в Стокхолм, Швеция. Колко е часа сега? Там е 8:39. И тук пак можете. В София Тунджа. Сува е петък и тук е петък, защото днес сме петък. Но пак можете, примерно искате в... Сега ще покажа. Момент. Искате... А сега, тук показва в Сува е слънчево. Показва се го. Но това само на някой Samsung ги има. Нашата държава, където пише България, не пише България, пише София, значи е България. И тук натискате търсене, примерно искате София. Натискате С. Но трябва да го напишете за да с български, вижте сега. София, България. София сега 9:40. Ето за това приложение много полезно. Разбирате ли? Но ако искате, можете и така да го изтриете. Ето. Така. И сега имате цяло свободна. И с нея може едно друго приложение. Сканерчето, примерно. Или записки. Слагате ги ето тук. И можете, примерно, сега да ви покажа нещо полезно на записките. Пишете нещо, примерно, не знам аз какво пиша. И можете сега, вижте, това да го закручите. Ето. Натискате ето тук записки. Искам това да е Искам примерно ето това да го закруча. Закручи. Паролата е сладе. Примерно паролата ще ни е... И сте готови с 10 знака е нужно.
и пишете 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 0. 10 знака. Сега ще я покажа. Пишете 0. Тук пишете отново паролата. Да видя нещо. Тук отново пишете паролата. Но каквато искате парола можете да сложите. И ето, вече е заключен. И не това, на горното. И трябва да сложите паролата. И така можете да спишете това нещо като дневник. Написахме паролата и не излезе. Не знам какво. И затова, ако ви харесва клипа, сложете лайк бутон и не забравяйте да се абонирате. Чао, чао и до нови срещи.